brata, sestry. Brat Pantalej to obladit, že budeme krize. Da se molime za nego, da se molime za hora, koji tu se plameni izvinaj, daj mi čas. Вчера минало операцията успешно, казва, че си сменили капачката на коляното, имало проблеми с прощяване на коляното, имало и шипове, казва, че се изгрязва всичко. И иска да се молим за бързо възстановяване, защото казва, че е дълго тежка операция. Да, например, да, да. Има хора с най-различни нужди. Не само да отбиеме номера, а трябва да се молим по-посредно. 1, 2, 3, 5, докато дойде резултат. Пантелей да се молиме Господ да му предаде вяра, защото той се рушка, така казаха лекарите. Нерва, аз съм свидетел на сестра Здравка, всички нерви в тялото й беха мъртви. Тя беше напълно парализирана и нервите ги възкреси Господ. Сега той има някакъв нерв, който е прищипан, който може да докара до пълна парализация. Може. Това се вика паника, паническа атака. Паника. Да? Така. Брати и сестри, да се молиме за вяра, покаяние, духовна и физическа подкрепа от Бога на Владимир, непокръстен, но тежко болен. Благодаря, Русица Петрова. Непокръстен. Ние ще се молиме, но ако той не вярва, няма да има ефект. Има ефект. Ако дойде невярващ човек, не аз да го предложа, не тя да го предложи, Русица. Добре мисли, но думите на Исус са закон, който не повярва, вече съд. За осъдени хора, които и да се молиме, дали говорим му на него, той не вярва. Какво да прави? Той е осъден. Ние се молиме Господ да му предаде вяра, а за изцеление ще се молиме, дай Боже, пък чрез изцелението па да повярва. Лоза да повярва, да повярва, за да бъде изцелена от рак. Виждате ли каква е картината в България? Човек е болен от рак, ние да се молим те първо да повярва. Ами ако не повярва, нищо не става, бе, хора. 3000 души се разболяват на година от рак. На година от рак, еми. Откъде идва това? От греха. Това от Чернобил, това е от... Не знам кое е, ми Чернобил, за другите не се ли от нас. Всичко това е от греха. Чернобил е допуснат заради греха. Добре. Това, тая сестра прославя Бога, това няма да го четеме. Господи Исусе Христе, моля те, освободи Кристина и цедини дома от Сатанаил и магиоснически. Сатанаил и от магиоснически дух, сестра Розалия. Наистина, нуждата е много голяма. Нуждата е много голяма. Виждам сатанинска маска. Трагедия. Значи с някакви такива бели големи очи, челата черна, с такива като шипове отгоре, сатанинска маска. Ама, добре виждаш, Панчо, това не ни показва какво да прави. Виждам сатанинска маска с големи шипове. Какво значи това? Това значи, че Кристина си е сложила маска
Така ли означава? Ами дайте да тълкуваме, да видим какво значи тая маса. Събота ми, ми се мерна за момент такова нещо. Нещо като гърлица с едно посерателство. Абе, тя е виновна да каза, че изфърли всички улици. Обаче не могат, бе. Те да го донесе тук, да го огледаме. Ама какво да го отгледаме, бе? Фърля ги тия огърлици, бе. Детето и умира, пищи там и тая огърлици. Тя не знае си това. Не може да се разделим, вчера говорихме. 50 хиляди, какво беше, драхми ли там, изгориха книгите тия в Ефес. Тук не може да се разделят с една книга, с една огърлица, с една маска, а може да има и такава маска, да я да знам. Да го попита кой е, да се разкрие, да го забравя. Абе не, пита го тя, да го е питала кой е, ама не се разкрива. Молитва за Гошо, Бог да го освободи от всяко зло, да го освободи от лично Бог. Няма да стане. Може би, може би. Лично Бог да го освободи от цигари. А той иска ли не иска? Е как лично Господ ще го освободи? Ще му даде един шамар да изфърли цигари. Разберете ме, Бог е дал свободна воля. Ако той го прави, Господ дявол веднага ще каже, ама ти каква свободна воля си им дал, бе? Каква свободна воля си им дал? Искам моя син да освободи, да откаже цигарите, алкохол. Той иска ли? Не иска. Знаете ли какво прави? Разпиляваме си времето за неща, които е така. И ние да тъпчеме на едно место. Да се помолиме за моя брат слаб от Ямбол. Не пише рак, но на простатата операция. Може да е едно доброкачествено образование. Може да благодаря ти, Господи, че ми търпиш и ми помагаш. Моля те, прости ми. Моля ти, привлечи близките ми. Сестра в Господа. Добре, да се молим, брат. Три. Господи, призоваваме Твоето присъствие на това място, Твоето присъствие в болницата при сестра Ваня Иванка, в дома на брат Панталей. Господи, разбилнял се е там врага. Молиме Те да укротиш духа на Теменушка. Молиме Те, Господи, не е Твоята воля Твоите деца да кълнат. Аз знам, че Ти няма да изпълниш на празна клетва, но те се оскверняват с тия клетви и ние Те молиме, Господи, да я вразумиш, да й говориш директно, да й говориш на сън, да й говориш в нощно видение, да я изобличи за това, че не се покорява на мъжа си, а и на него да му говори, че той е дезертирал от семейството като глава на семейството. Ние Те молиме, Господи, да се смириш на Тоя дом. Той е видял и царение на майка си, за която лекарите казаха, за нас Ти възкръсна. Видяла и царение, познава Ксения, познава Снежана, познава и царение, познава Павлина Барковска. Познава ги тия хора, които бяха изцелени от умори, раци и разни болести и сега се оплашен от един нерв. Ние Те молиме, Господи, да го освободиш от този страх. Да го освободиш от този страх, който му втълпяват докторите, че ще се парализира и ще стане труп. Ние Те молиме да го защитиш, да го опазиш, да му предадеш вяра. Той самият е бил изцелен, когато майка му отишла да го... И той е посрещнал в Париж ли, в Лион ли и сега е забравил. Господи, какво да кажем и за себе си, молиме Те да ни помилваш, молиме Те да ни приближиш до себе си, искаме да бъдем в Теб и Ти в нас, както Отец е в Теб и Ти в Отца.
И това е Твоята воля, защото Ти се моли за същото нещо в Гециманя. И ние Те молиме, Господи, и всички Твои деца. И ето тук деца, които искат да бъдат изцерени. Люди, които искат да бъдат освободени, децата им, синовете им от алкохоли, от цигари, от бесове. Господи, Ти знаеш, Отче Святи и Праведни, колко молитви са пренесени за Розалия и за нейния дом, за Кристина. Молиме Те за ясно видение и ясно откровение за причината на това състояние на това момиче. Откъде идва този дявол, откъде идва това зло в този дом? Ето, дават се някакви неща за някакви огърлици. Тя обещава, че ги свърли. Молиме Те за потвърждение, дали тая огърлица е била омагьосена или нещо е прокълната. Ние Те молиме, Господи, да ни дадеш отговор. Ти казваш в Словото чрез апостол Яков, искайте. И Той е верен да ми даде, който иска мъдрост, мъдрост ще му даде. Ние искаме откровение, дай ни откровение за Твоя дом. Много молитви, много църкви са се молили, много пастери, евангелизатори и какви ли не, и резултата е нула при това момиче. И затова Те молиме, Господи, Ти директно да се намесиш, не ние, не нам, но на името Си дадеш слава и да се докоснеш до Кристина, този демон да бъде разкрит. Както Ти казваш, ако някой силен пази дома си, ако дойде по-силен от него, взима всичкото му оръжие, на което той се е надявал, и затова ние Те молиме да ни разкриеш всичкото оръжие на този дявол, за да бъде взето оръжието му и това момиче да бъде развързано и освободено. Молиме Те, Господи, дай ни ясно откровение. Ясно видение, ясно откровение за този дом. Молиме Те за Твоята бърза, директна намеса в този дом. Господи, страшна трагедия и страшна мъка е, по цели нощи не могат да спат. Така беше някога с Петромир. Не може га да спа, той пищеше по цели нощи, но дойде отговора. Една книга. И свърлиха книгата и Петромир е добре. Не знаеме какво е. Откри, Господи, както ми откри за Петромир, така откри и за Кристина, Господи, за да бъде това момиче развързано, освободено и царено. Милост, Господи, за тая душа, ето този човек, кой е направена операция на простатата, не знаеме дали е доброкачествен или не е доброкачествен тумора, но знаеме, че Ти лекуваш всяка болест и всяка немощ. Докосни се до него. Освободи го от всяко проклятие, наследствено обремененост, от всеки грех. И особено от сексуалните грехове, Господи, защото точно тогава биват поразявани гениталите, когато и има такива грехове. Ако ги е вършил, дай му спасително покаяние да изповяда греха си и да го остави и да го намрази. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, ръководи това наше събрание. Искаме, Господи, да бъдем по-близко до Тебе. Искаме да се съединяваме с Тебе, Душе Святи. Слава да бъде на името Ти. Господи, видяли сме ги. Видяли сме действието Ти, Душе Святи, много пъти, така Те молиме сега и за Панталей. Развържи го, освободи го този дявол, който го лъже и го мами и го води към смърт и го кара да повярва, че ще бъде парализиран. Милост, Господи, и за народа ни, смили се за България. Ето виждаме, че стават какви ли не неща и гърмотевици и наводнения, катастрофи и всичко това е поради големото отстъпление от вярата на нашия народ. Затова Те молиме, издигни мъже и жени, които директно да бъдат ръководени от Святия Дух,
които да покажат греха на този народ, да се покаят, да дойде за покаяние, защото виждаме, че църквите се превърнаха вече в естрадни театри, музикални театри, какви ли не, театри за развлечения. Греха не се разкрива, дори некъде не се говори за грех. Да не ви да се обидат, да се наскърбат слушателите. Ние те молиме, Господи, да се намесиш в страната ни, сред народа ни, сред църквите ни. Господи, онова, което е мерзост пред лицето ти, да бъде разкривано и изобличавано, за да настане страх към Бога, не страх от дяволите, а страх от Бога. Амин. Господи, защото ето, виждаме, че не сме готови за Твоето идване. Не сме готови, защото има вражди, омрази, клетви в домовете, изневяри по домовете на християните. Господи, милост за Твоя народ, милост за управниците ни, милост за служителите. Господи, смили се за всички ония, които четат Божието Слово и разнасят благовестието, да помнят, че носят благовестие, носят блага вест, не носят закони, заповеди и закани. Господи, смили се над народа ни, слава да бъде на името Ти. Мир дай, Господи, в душите ни, в домовете ни, в църквите ни, в страната ни, всред народа ни. Молиме Те, Господи, бъди с нас и особено Те молиме за уния нещастни хора, за бедните, 130 лева пенсии. Господи, за такива хора, смени се и дай им здраве, да бъдат здрави поне, да не си дават парите за лекарства. Смили се за сиромасите. Господи, помилуй ни. Бъди с нас и на това събрание. Молиме Те за директно откровение и ръководство на Святия Дух. Ние ги благославяме тия братя и Те молиме, Душе Святи, да ги ръководиш, да ги употребяваш за изобличение, за насърчение, за изцеление и за освобождение от насилието на дявола. Смили се за нас, помилвай ни, благослови ни, бъди с нас и ръководи ни и тази вечер, и в утрешния ден. Бъди с нас, Господи, опази ни и помогни ни да устоим верни до край, за да наследим вечния живот и да гледаме славата Ти, която Ти имаше преди създание мира. Но помогни ни да внимаваме всеки на себе си. Господи, помилвай ни, слава да бъде на името Ти, поклон на святото Ти име, слава, чест и поклон на името Ти. Амин. Амин. Ако има някакво откровение, Фине? Има такова някакво. Да, казвам. За брат Пантелей с малко история. От една година той вижда една змия, не знам да си спомниш, дебела змия беше. Да. Аз чух тиви, тиви, тиви. Чудахме от къде е тази змия. А сега виждам едно въже, изплетено от тиви, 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 телевизия, телевизия. Ама много се гледа телевизия. Аз му предложих. Ама то не е само в техния дом. Сега някой клевета пред всички говоря, предложих му. Иди от тая кабелна телевизия и си включи интернет, ще ти дам християнски адреси, от които ще се насърчава, ще нема тези зомбирата телевизията. Само му предложих, не мога на сила, не може да кажеш това. Казал си му, вися, има нещо друго, не може, след като се открие нещо, то ако не го изпълни, нали, знаете това, случай с Хитър Петър. Аз съм чел тая книжка Хитър Петър, не е имало такива гнусети иват. Но сега във всяка книга се стараят да плюят върху Исус, върху църквата, върху майката на Исус, върху апостолите, във всяка такава книга, която излиза. И ги задължават децата и са казали на сина му по време на ваканцията сега,
в класа, класната е казала, купете си хитър Петър, книгата я четете през ваканта. И му казвам, и свърли так не от къщата. А не знам къде е. Бе, Панчо, ако има змия в къщата, ще я намериш ли? Абе, тя ще ухапе детето ти повече от змията. Тие подигравки, габри, те ще си ги говорят децата. Те нарочно го правят сега това. За да съберат децата и ще си казват, бе, той Исус е такъв, па апостол я еди какъв си, па Мария Магдалена, знам каква била. И така нататък. И лъжа. И лъжа. В шифъра на Леонардо на тайната вечера немало чаша. И как да не има чаша? Има ли чаша на тайната вечера? И нали взема чашата? Нали той взема чашата от тайна, немало чаша. И хората слушат и гледат. Ами, моля ви се, молете се за Панталей. Много е сериозна работата с него. Аз виждам страшни неща. Страшни неща. Ама те ще станат страшни неща, като не обръщат внимание. Например, Теменушка, я виждам с десна физиономия. С бясна физиономия виждам Теменушка. Освен това виждам една розова свиня. Розова? Свиня. Пръсе. Пръсе. Дебела, огромна. Еми това нещо трябва да им се каже. Плаване, като се чуете, запиши си ги тия работи. Това видехме, това видехме, това видехме. Едно въже, тиви, тиви. Да се замислят, да се... Щом се дават откровения, Господ не ги отхвърлил, защото той па си мисли, че Господ го отхвърлил. Не те е отхвърлил Господ. Ти го отвърляш, ти бегаш от него. И също песента не с красиви речи има. Какво песента? За кой? Не, красиви не, речи и молби. За кого? За кой, брат? За кого? За кой? За него. За брат Панталей. Да пее, повече да пее. Той да пее. И освен това, в каквото повярва, това ще получи. Еми така е, вярно е. Получавате това, което вярвате. А и това, което искате. А и това, което искате, получавате. Един ден се молим за... Как се казваше? Немско име беше. Йохан. Наркоман. И ние се молим за... Йохан, Господ да го освободи от наркотиците. И аз чувам. Както искате, така получавате. И аз мисля, че ще бъде освободен. И сутрита майка му се обажда, вика Йохан, тая нос почина. Ама докато вие се молехте и гонахте този дух, аз вика, Господи, прибери си го. И той го прибра. Както искате, така получавате. Прибери си го. А защо е това? Ама защото не вярваме, че този дух на наркоманията не е по-силен от Господ. Еди на Панчо, той е дух там на, какво се казва, дископатия. Еми колко хора съм видел, аз съм и Лазар, на четири крака ходиш. Господ го освободи, сега си ходи, няма проблем, има дископатия. Колко души са изцелени от дископатия? Той се оплаща, защото лекарът му казал, нерва там, сега ще умре нерва и край ти се парализира. А нема да умре нерва, бе. А той познава майката на Ксения. Всички нерви мъртви. Това е декларацията на доктор Кръстева. Пълна парализация, нервите са мъртви. И тя ме пита, как регенерираха нервите на Здравка? Не знам, откъде знам как регенерираха. Регенерираха, защото Господ каза, Лазар е стани и всички нерви и всички клетки регенерираха. И той го знае, Панчо. Всички нерви. Димитър от Карнобат, беха му резани части от мозъка при една страхотна катастрофа. Лекарите казваха и да оздравее, ще има или няма да може да ходи, или ръцете, или очите, или нищо. И те се чудат. Ами Господ е запазал тия клетки в мозъка, другите клетки да поемат от отговорността и работа. И се оправил. Иди, би тържи, би здрав.
И тия хора, и Митко Шишко го познава. Един куп. И какво да правим? Не има какво да го критикуваме, ми да се молим и приятелите му, говори му, говори и с нея. Тя се е панала там на една война в работа, къде работи. И медицинските сестри били магиосници, всички са магиосници. А бе, 100 000 магиосници да дойдат, ако Господ е в тебе и с тебе, какво ще стане, какво ще направят магиосниците? Направиха ли магиосниците нещо там на Арон и на Мойсей? Нали бяха магиосници и правиха чудеса? Не бойте се от тия магиосници, бе, какъв е този страх? Добре, друго нещо, има ли за другите? За сестра Ваня, да? Чуваме една дума, избърза. Ние го знаем това, аз съм абсолютно сигурен, че избърза. Не знам, аз това чувам, това казвам. Това чуваш, това казваш, сигурно е така. За сестра Розария, виждам по-ясно тази огърлица и ако я донесе тук, ще ни покажа точно коя, защото не мога да опиша, тя е доста сложно с един централен кабел. Ами възможно е, бе. Обаче за нея виждам и друго. Аз ходя при дъщеря ми, тя ми има кабелна телевизия, използвам, изповядвам, че аз гледам кабелна телевизия, като си включвам там за животните, има разни, и дават напоследък само какво правят лъвовете, леопардите, тигрите, как разкъсват. И те казват и се оправдават. Ме те го правят само заради да се нахранят. Нали? И сега виждам един тигър в тъмнина и излиза така и с зъби. Срещу тебе? Да, така настрани, не срещу мен, с зъби за сестра Розария. Сега, дали от телевизор това, аз трябва да го кажа, да го изповявам, да Господа ми просяка нещо си. Ами може, брат Христо, и да е не от там, от телевизора, но да си има нещо, да те посета Балшая съветска енциклопедия. Да я махнеш. Балшая съветска енциклопедия. Пълна е с лъжи. Знам го това нещо, но нямам представа къде съм я затрупал, а за да разтрупам ми трябва... Ако има един питон в мазето, ти ще го намериш. Това нека не го шево, брате. Добре. И да не го шево, да. Приемам ли, че бече? Добре. Ама същото и той с Марат, бе. Ето има си Google там, напиши Марат, ще видиш какво пише за Марат. Защото в тия книги пише лъжи. И като ние вярваме на лъжата, почитаме лъжата, искаме Господ да влезе в домовете. И пълно с такава литература фалшив. За Розалия виждам още нещо в семейството и една платнена кукла, момче, с червена коса и с липсващ преден зъб. Запиши го и го дай. От плат так. И ушита. Един ден се молиме за пастира на една църква, има проблеми, детето имаше 5-6 годишно дете, не може да ходи. И аз виждам една такава не кукла, какво беше, не помня. Едно слонче. Вика, има такова слонче, дай да го видим. Разпорихме го слончето, вътре марсоти, наблъскано това слонче. Кой му го подари? Ами стринка му. Ма възможно ли? Тя го подари. Тук идваше един човек от Бургас, с две шапки. Не знам, някой от вас помни. Неговите синове, двама синове има, които почват да буйстват. Там нападат ги демони. Молиме се на шапките, му важат и отидат там окрутъца. След 1-2 месеца той, как се казва, че той със събеше нещо. Пак пристига. И така 3-4 пъти. И накрая се обади по телефона, брат Петре, момчета са добре, но на жена ми и сестра й правила магии за смърт, за да ме умори мене ви. И сигурно ги нещо захранвали ги, какво ги прави, а тия демони отиват върху децата. Защото той си е християнин, вярвате не го до косата, децата. И тя казала на сестра си, не можах да го умора тоя. Вика, съжалявам, че толкова време децата страдаха,
Явно Господ е подействал. Спряла е да прави магиите на децата. Децата се оправи, той казва, няма проблем, децата се оправи. Разбирате ли какви хора има? Ама какво се чудиш? Какво да се чудиш? Те се кълнат едни и други. Хората се кълнат едни и други. И кой ги кара да се кълнат? Знаеме кой. Началника на лъжата и на злото. Забравих да кажа в началото, преди да започне молитвата, виждаме едно уредие, което не стреля. Просто е сложено там и си сиди. Ами молитвите са църквите. Сега ще ви кажа преди 50 години какви беха молитвените събрани. Събираме се, прочита се една глава от Евангелието, без да се коментира. Една глава без да се и коленичим. И се моли. Един, втори, трети, четвърти, пети. Некой се моли на език, оля тълкова. И сега и тук да ви кажа и по това, сега брат Христо ще реагира, знам. Трябва да се говори на език. Разберете, когато говориме на език, нашия дух говори тайни на Бога. И той знае Розалия за кой има проблем, откъде е проблема. И Святия Дух знае и казва. Но нема тълковател. Ама като нема тълковател, ще си молиш тихичко на езика, без да издигаш глас. Може да издигнеш глас, да кажеш няколко думи. Сега казвам ви нещо, което стана наскоро с Димчо. Димчо, се прибираме с него, не знам, посред нощ някъде в Хаджи Димитър има една бензиностанция и точно в бензиностанция той спря. Вика, брат Петър, умирам. Не мога си поема да умирам. Умирам. И аз се молих, гоних, не знам какво правих, нищо. И накрая изговорих две или три думи на език и да, свободен съм. Ще го накарам да стане да го кажа. В Хаджи Димитър там, вика, ще и да умра, бе, умирам бе. Разбирате ли сега? Ама тъй езиците нема значение. Ама как да нема значение бе? Всяка дума в Библията има значение. И църквата е отпаднала. Говореха се в молитвените събрания, се говореше на езици, имаше тълкователи. Сега какво стана? Ако някой почне да говори на език или па някой се опита да тълкува, знаеш колко ми се обажда? Това е това Христо и Панчо, що не ги спреш, вика бе, какви видения имат? Какви са тези видения бе? Те какво гледат, какво виждат? Това, което виждат, това казват. На какви са тия? На то, ти ли трябва да ги знаеш какви са тия видения? Дойде тук една сестра. И ние се молиме и някаква сестра каза. Виждам един стол обърнат нагоре с краката. И те си измахат тук. Еми виждам стол, виждам закачалка, виждам какво, какво виждам. А тя има значение, бе, това има значение. Сестро, кой командва във вашия дом? Аз, как кой? Аз командвам. Е, затова всичко е наопаки във вашия дом. Видението верно ли? Ами верно е. Верно е видението. Е, трябва да внимаваме, защото има хора, които казват това е от дявола, а това е кула против Святия. Това говорено е от дявола и после този човек ще се чуди къде да се скрие. Може да има фалшиви. Има ли лъжепророци в Стария Завет? Лъжепророци изобили. Има ли лъжеучители сега в Новия Завет? Ми пълно е с лъжеучители. Лъжеучители учат какво се искат. Та прераждане ли, та не знам какви ли, та извънземни ли, им говорили, та директно има ли, сега имало някаква в Пловдив, казвам му да знаете и на други казвайте да не ходят, защото абе отиват християни там, бе, ама отидете при гледачка. Тя имала директна връзка с Бога. Святия Дух е говорил.
И директно и говори. Само че, като отидеш при нея, трябва да оставиш там на масата нещо. Директ Бог ли говори? Какво говори Божието Слово? Даром ви дадах, даром давам. Даром ви е дадено, даром давай. Не може пророк да събира пари. От само от парите, тя не се моли, вика, мълчи така и Бог казва така. И тук имахме една сестра, едно семейство с едно хубаво момченце и се скараха нещо и той отиде при една такава пророчица в Стара Загора. И тя му казала, стой тука сега в хола малко, аз ще идам в спалната, вика да говоря, вика с Исус, защото той трябва да говори с Бог Отец, за да му каже на Исус, па Исус да ми каже на мен. Еми от това като го чуеш, вече ставай и си отивай. И вика ми, какво стана? Ми отиде в другата стая, говори с Исус, не знам кой, Бог Отец казал, ами да се разведе и да се ожени за комшиката. Това може ли да го е казал Бог Отец? Той това ли се занимава? Да се разведе и, да се... и той се разведе. Викаме, ей момче, събудиш ме пада. Имаш жена, хубава, красива, момченце, хубаво да жив... Къде си тръгнал, бе? Бог Отец казал. Има такива, ама като има такива, по едно време в 50-тния съюз се събраха и забраниха виденията. Казаха, никакви видения в църквата. И ги питаме сега пастире, защо бе? Това нали пише в Библията, че Господ води блажен оне, който се ръководи от Святия Дух, всички водени от Святия Дух, синове и дъщери Божии. Защо? Защото по край тия видения се навъдиха и фалшиви видения. А вика, знаеш ли защо има фалшиви? Защото не е истински. Ако има едно истинско видение, има един фалшив учител, какво стане с него? От всички ще почнат да го изобличават. И лека по лека задушиха. Да нема видение, да нема говорене на език, да нема... Трябва да има, трябва да се събудиме, брати и сестри, да бъдеме такива, каквато е била първата църква. И всички сега с претенции, нашата църква е първата, нашата и православната е първа, и католическа, и 50-та, и баптистка, всички са първата църква. Но всички църкви сме направили отклонения и отстъпления и затова сме на това дереже. И затова сме България на това дереже. Има още. Казвай, Панчо. Има ли други? Се моли за да се издигнат мъже и жени за ръководители на църквите. Значи виждам една група мъже с черни костюми. Но се появи премиера Бойко Борисов. Черни костюми? Да. Аз приличат ли? Малко на мормоните, ама не казвам, че са мормони. Бели ръкавици ли беха? Не, не. Само че се виждаха е шеяката на ризата, че е бял. Че е бял. Иначе целият костюм е черен. Да се смили на циромасите, където църквите са пълни, болниците са празни, това чувам. Понеже нали се моли за циромасите да не дават пари за лекарства. И ми се даде това, където църквите са пълни, болниците са празни. Еми тия сиромаси, некои са в църквите, ние знаем, че са в църквите. Абе, не съм много. Не съм много. Ами, добре. Бойке, ти дигаш ръка нещо. Ела, ела напред. Бе, ела тука напред, не се притеснявай, бе. Голем грах е неудобството. Излез тук, сега и казвам. Кажи. Да кажа една нужда за едно момче, което е наркоман. С майката говорих. С майка? Да, и тя каза, че е тежко положение момче. Колко годиш е? Еми, не ми е казала. Александър каза, че се казва, че е работил
И даже не знам... Е, заработен? Не, работил. А, работил. Да. Работи, но избягва от къщи и тя избягва, тя друга да живява. И е изнесъл много неща. Да. Как се казва? Вярваща ли са? Тя е вярваща, ама усещам, че тя не е евангелски вярваща. Предпочитах да ходи в православна църква. Така е усещам. Бойке, ти познаваш Илия. Нали знаеш, че беше наркоман? Да, избягвам. Знаеш. Сега е свещеник в правите. Е там на оля толсена. Да. Дошъл един път и си отишъл. Значи отишъл на втори или третия ред там и седал и си отишъл. И казал на сестра си, ей, не ми е удобно. Срам ме. Ама нема срам ме, излизаш тия хора. Какво ще си помислят за мене? Ба, нищо няма да си помислят, вързан си от един дявол. Цена е там на това. Молихме се и лейката освободе. Отиде и завърши богослови. Ама той дойде и казва, искам да бъда, какво искаш? Да бъда освободен от наркотиците. Да бъда освободен. Какво искаш, казва на прокажение? Ама да ме освободиш от проказата. Какво искаш да прогледам? Какво искаш, момче, какво искаш да ме освободи Бог от цигари? Разберете го. Сега аз разбирам, такива молитви са обречени. Да се молиме за един съсед, защото е болен от рак, Бог да го изцели. Вярва ли? Не вярва. Такива молитви са обречени, брат. Посетете го този брат, говорете му, аз съм свидетел на изцелени хора от зрак, само сме се молили върху една трека, Йордан от Йохорода. Жена му дойде, мъжът ми е болен от зрак. Иска ли да се молим? Иска. Ти искаш ли да се молим на земя? Иска. Дай да се помолим. Помаза е отиде, занесе дрехата, белия дроб, е такова образование има. Иска ли са да му отрежат белия дроб? На другия ден идват лекарите, образованието колко малко чини. След още малко дни образованието изчезна. И аз ходи да го видя, и ако има да ходи по гората, се че дърва. Ама той иска и тя иска. А ние, комшията ми е болен, ето сега. Ходихме с Димчо при Иван. Сега сестра му вика, пишни по телефона, много е зле. Отидах, искаш ли да се молим за тебе? Искам. 24 банки кръв съм опрелен. Операция, операция, операция. Стана, прегърнали. Братя, станахме братя, не знам какво. 2-3 пъти го питаме. Искаш ли тия книги да бъдат изсвърлени, за да се оправиш? Петър Данов, Ванга, астрология, ай такива баклуци вас. Искам. Изсвърлихме. Донесах ви ги изгорих. След два дена се обажда по телефона на Иво. Той е Иво. Ония вика фашисти да ми върнат книгите. Само фашист не бе. И комунистическо куче и болшевишки агент сега постанах фашист. Тия фашисти да ми върнат книгите. Викам, не мога да ги върнем, защото изгореха. Мога да му върнем една шепа пепел от тия баклуци. И сега се обадил на сестра си, прати децата, да се видим, защото аз си заминавам. Изведнъж се влуших. Ама ще се влушиш, вие разбирате ли какво става? И затова Куличев даде един пример тук за някакъв политик. Беше, не знам, за някакви там от политици, брат му болен от рак. Вярва ли този човек? Не вярва, ще се влуши. Не, ние да се молим. Бог може да го изцели и да не вярва. Ама моля ми се, може да умре този човек и после ни ще кажа, тия се молих и го уморих. Не, брат, моля ти се, не, аз вярвам, че Бог ще го изцели. Молихме се, Куличев помаза дрехата, занеса към му, той облече и умре. Разбирате ли какво става? Защото тази дреха се придружава от Святия Дух. Това помазание, то не е само мазане с масло. То е, това масло, то е само ние да го видим за нас.
Ама помазанието си върви, ето с нощи колко души казаха там, че около това чувстват някакъв аромат. Ами то е там, той аромат е присъствие на ангели, присъствие на Святия Дух. Присъствие и тази дреха отива, занасят тя там. И той се подиграе и походи Бога и ангела го шамаросва и се оправя работа. Брат Христо вика, няма такава дума шамаросва. Аз го казвам, че това прави ангела по друг начин. Унищожава го. Като похули Бога, какво става? Бог поругаем не бива. Затова разбирам те, но такива хора, да се молим, нашия вход има един болен от рак на първия ред имаше и аз го предлагам. Да се молим за Георги, да се молим, Георги е болен от рак. Молихме се на една дрека и аз отивам при Георги на първия етаж беше. Гошо, нали знае, че аз съм християн? Знам, пеш, християни. Знам, вие събират само вас, молите се нещо. Ама трябва да ти кажа, вика, че аз изобщо не вярвам. Жена му беше рускина, Кети. Ама брат Петре, ама да се молим. Ти чуваш какво говори мъжете си? И сега, Бойки, аз ли да ти говоря, като ти имаш същата опитност? Кво ти каза бащата? Бойки, аз го направих заради тебе, ама аз изобщо не вярвам. Димчо отива в циганската махла да проповядва. И почва да проповядва там в Христо Ботев. И говори. И те вика, байде му, чакай. Млаквай! Млаквайте сега. Трябва да се покаяте. Ще горите във ада. Това ще бъде. Това. Ама байде му, чакай да ти кажа. Нема да ми казвате нищо. Сега ще мълчите. Говори, вика, говори, говори, говори и сега. А сега кажете, какво искате да ми кажете? Айде му, ама ние изобщо не вярваме в никакъв Бог. Ма защо сте тук в църквата, бе? Абе, ние не вярваме в никакъв Бог, бе. Вика Панаси за глава. Вие разбирате ли какви хора има посреди? Отиват там като на кафене. Отиват да се видят с това съсловие. Затова, оля ден питахме тук Здравка, ти защо идваш на тебе? Кажи ми защо идваш, да знам и аз. Защото ако идва заради мене или заради него, вижте си там някой кафене и се разберете. Ако идваш заради Исус, тук идвай. Ако идваш да се очистиш, да се осветиш, да се насърчиш, да се... Идвай, заповядай. Но колко има такива, байде му, ние не вярваме. Вика, Панах се заговори. Българска Божия църква, Христо Ботев. Не искаме да говорим. И го питам сега един от тех. Гошо, той е пък такъв на зет на пастир. Ама Гошо, ти не вярваш ли кога са жени за тая жена, вярваща на пастира за жената? Бе, вярвах, че има нещо, ама какво да ти кажа сега? Ами, бай Петре, да ти кажа, право, аз не вярвам. Ама ходиш ли на църква? Е, отбравено, върне хода. В техния дом се събират. Разбирате ли какво става в България, братя и сестри? Разбирате ли? И утре, ако дойде Господ и ние чакаме и говорим за грабване на църквата, какво ще намери? Как ще ни намери в домовете? Ето вие чувате, домовете чухте по телефона. Един друг кълнат се, карат се, ще се бият. И не е само този дом. Не е само този дом. Но какво се е случило? Случило се това, което казва Исус. Дойдох не да донеса мир, а меч. И от сега двама ще бъдат против трима и трима против двама. Майка против дъщеря, син против баща, баща против син. Какво става? Изпълнява се Словото Божие. Така ли трябва да бъде? Не трябва да бъдат един против друг, но трябва да дойдат до какво? До победа. До победа. Как ще стане до победа? Когато той, който носи Христовия дух, изпълнява Словото Божие, не се налага, не се кара с баща си, не се кара, не крещи на майка си. А то точно това става. Нали, аз чувам по телефона, някои сестри говорят с майка си. Вика, бе, ти не ми давай къл на мен. Викам, така не се говори на майка. Абе, ти не се бъркай.
Ние така си говорим. И двете ходят на църква. Не има това страховочено. Аз не си спомням. Един път съм се опълчил на баща ми. Да му кажа нещо, той да ми кажа напред това и аз да му кажа, бе, гледай си работа. Или нещо такова. Не съм помислил, то не е минало през главата, през акъла нещо да противореча на баща или на майка да противореча. Какво е това сега? Къде отива този свят? Къде отива? Един път съм се изправил, той ме изправи и каза, избираш ли мен или Христос? И тогава му казах, е, щом така поставяш въпроса, избирам Христос. Това беше дето. Ти се отричаш мен, не се отричам. Не се отричам от те. Но щом поставяш въпроса, е ли мен или Христос, избирам Христос. Ако бех избрал Него, какво щеше да стане? Щеше да си замине. И като избрах Христос, той повярва и видя. Мина през опитности и аз вярвам, че е в небето. Има отстъпление, катастрофално отстъпление. Вчера идват едно семейство, да се молиме за тях, не мога да се разбера. Жената подозира мъжа, че и е изневерил. А викам, ти видял, не съм го видял. Не съм го видял, но знам, те събират там, той има фирма някаква там, събира ги мъже, жени ядат, пият. И той с нея. Ама отиде долу до колата. И викам, аз сега ми кажи ти. Съвършено чиста и свята непорочна. О, не съм такава. И тогава дойде той. Я му поиска и прошка. И я ти поиска и прошка. И ето те идват при мен и ми казват, нека да чуе цял свят. Сестрите от Конгрешанската църква ме извикаха и ми казаха, използвай случай, какъв случай? Щом ти изневерил, имаш право да го напуснеш. Напускай го! И какви са тия съветници? Какви са тия съветнички? За отхвърляне. Така ли казва Господ? Напускай го! Той казва, ако има освен по прелюбодеяние, може да я напуснеш. Освен по прелюбодеяние. И може да го напуснеш. Ама ти не може да го докажеш, ти не си сигурен. И не знаеш. Ама по-голямото е от това е да му простиш. Да му простиш, за да се събере семейството, за да се опази семейството. Учителки, напускай го! Напускай. Брати и сестри, нека да се огледаме, това ви призовавам всеки за себе си, понеже чух, прочетах, нали казвам, имах едно видение, че ми се изписва там на един лист. Аз искам да бъдете там, където съм аз, за да гледате славата, която ми е дадена преди създаване на света. Но, внимавайте на себе си, да не ви, всеки да внимава на себе си, да не ви да загубите вечния живот. Да не би. Защото е възможно много неща да имаме, много неща. Ето аз ви казвам тук, които не са чули, казвам го за целия свят да чуе, когато си отиде патриарха, 3 часа през нощта, аз чух глас, излез вънка на пътеката, излезнах вънка и видях, че едно огнено кълбо минава над пътеката, така зигзаг върви и отидах към стадион Ярена и ми се казва, лягай да спиш. Лягам да спа и виждам, че в това огнено кълбо дяволи носят патриарх Кирил. Българския патриарх. И го закараха с това кълбо некъде на полето, там към Левски гъ. Земята се отвори,
разпука се, излезнаха пламъци и това хълбо заедно с дяволите през надолу. И сутринта радиото съобщава, телевизия, вестници. Тази нощ в 3 часа българският патриарх блаженно почина. Блаженно почина. Блаженно. Почина председателя на 50-ния съюз. И аз сънувам, че при мен дойде един офицер, майор, и казва, ама с тъжен глас, казва, той пишеше дописки против вас. Дописките натежаха на везните, осъден е. Осъден е. Иван от Герман сънува, че го водат няколко дяволи, го водат и той му казва, не казвай на никого, че съм осъден. И Старомара Димова го сънува и пита, как е там? Нали, ние очакваме там песни, нали, ликуване и така нататък. А той отчаян казал, никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Никога не съм очаквал, че Господ е толкова строг. И сега годишнина от неговото рождение, годишнина от неговото смърт се празнува 50-ния съюз, а не знаят къде е, не знаят къде се намира. Аз не съм очаквал, че Господ е толкова строг. Но преди да си отиде, аз бех пратен. И той, вижте какво става се. Внимавайте на това, което ще ви кажа се. Иди кажи, иди му кажи, че предава християните в доброволния отряд. И ако не се покая, ще умре от инфаркт. И аз отивам и му казвам. И той ми казва. Не е точно така, брат Петю, Петю ми. Не е точно така. И тогава сънувах, че двама ангели дойдоха, вързаха го, сложиха му един чувал на главата, вързаха го, заведоха го под едно дърво, там имаше един мъж, и ангелите го питат, можеш ли да му кажеш нещо? Искаш ли да му кажеш нещо? И той каза, брате, страшно нещо е да се изопачава словото на живия Бог. Страшно! Това е съня и след два дена инфаркт и си отива. Иди кажи на Рангел Величко, извършила две убийства, ако не се покажа, ще умре от инфаркт. Отивам и му казвам. А, значи и другия умрял. И се озлоби. Место да се покая, се озлоби. Ами отиде си инфаркт и си замир. Това е. Защо ви говоря това? Защото преди време тук пише Бог е любов. Нали? По всички евангелски църкви тук е Бог е любов. Сега отивам по провинцията, Аполица, няма го бех Бог е любов. Защо са го свалили това Бог е любов? Така е, Бог е любов. Но е и огън, който пояжда. Огън, който пояжда. И ако тия, това е Божие Слово, не съм го измислила. Ако праведните, не нечестивите, праведните едвам се спасяват, где ще се денат нечестивите? Едвам се спасяват праведни. И те защо спасяват? По милост. По милост. Ами, оде, къде говорихме? За православни католици. До един сме грешници. Православни, католици, протестанти, до един. Защото така казва Божието Слово. Всички са грешиха. Обаче, когато го цитират, този стих половината го отбягва. Извършиха гнусни дела. Не са достойни да бъдат прославени, да се прославят. А това извършва гнусни дела, чувам ги как от амвоните го
заобикалят. Защо бе, брате? Нали го е казал Господе, нали записал? Същото е и с евреите. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Мартин Лютер го е казал, той го казал, праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но това е половината от стиха, 10 глава, 38 стих. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Много се отклони. Така ли е? Така е. Ама по-натам продължава. Но ако се отклони, душата ми няма да благоволи към него, а който се отклонява, отклонява се за погибел. Аз не съм 50 години, съм във вярата, слушал съм хиляди проповеди, тоя стих не съм го чул да го говорят, да кажа целия. А много хора във всички евангелски църкви съм ги слушал. Праведният чрез вярата си ще бъде жив. Но първо трябва да видим кой е праведен. Праведният. И в писанието казва, че няма ни един. В псалмите казва, че има един. Един. Единствен. Ти, Господи, си праведен. Това е Божието слово. И ние се спасяваме, защото сме праведни, а поради голямата Божия милост. Чрез вярата. Чрез вярата. Но не бива да се отклоняваме, защото масово отклонение има сега. Масово отклонение. То се вижда. Не се говори да се изучава греха. Предлагат се разни концерти, разни не знам какво си, велики работи, чудеса, но не се изобличава греха, хората си остават неумити, неочистени и затова сме на това дередже. Днеска се каят, искат си прошка. Ето, няма какво да се срамуваме, че говорим за панталей. Че... Днеска се си искат прошка пред мене, аз съм им кум, кум е, кум Петре, кои искате си, нема вече и утре пак се карат. Днеска се каят, утре продължават. И Панчо, какво му се даде тук, някаква латерна? Вобеш? Повядам нещо. Латерна, кой е латерната? Върн, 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 върн едно и също. Ние, тук се каеме, утре пак се караме. Искаме си прошка, на другия ден пак се караме. Какво трябва да стане? Защо е така? Защото, ще ви кажа защо, защото бавно по църквите се е промъкнало едно законничество. И ние сме под закон и казваме, не пуша, не пия, какво беше, не взимам наркотици, не хода на дискотека и вече съм свят и правен. И не спазвам други някакви правила. Нали, хода на църква редовно, нали, онзи ден се разправихме с една сестра, тя казва за реда, нали, какво съгласен съм, така трябва да бъде. Права е, че трябва да има ред в църква. И Господ ще погледне на това, казва, който стои мирно, който така, който си дава десятъка, ето още една лъжа. Още един закон. И хората са попаднали под закон. Бог ще погледне на това, който ходи редовна църква, който чете по една глава всеки ден от Библията, който си дава десятъка, който мирува в църквата, на него ли ще погледне? Ами ако дойде някой престъпник или някой супер грешник и застане там в ъгъла, нали, и рече, Господи, помилвай ме, няма ли да погледа, нали? Но на него ще погледа. А на това дето е седнал тук и казва, давам си десятъка поста редовно това. Кое е това? Кое е това? Ми парисей на ме, брат. Парисей на ме, брати и сестри. Два пъти в седмицата поста. Кой от вас пости два пъти в седмица? Некои има. Аз не постам. Един ден постам. А той два пъти. Давам десятък. От всичко що придобил. И какво каза Исус за него? Отиде си не оправдан. И това законничество се промъква в църквите.
и благодата я нема. Еми нема я, защото ние не я искаме. Ние искаме да докажем какво сме правили. Дали, кога се разправя вчера на ден там с си. Много праведни православни. И какво означава това? Ние, православните грешници, сме най-правените и сме по-правени от католическите грешни. А пък да не говорим от протестантските грешни. А пък ние, протестантските грешници, сме още по-праведни от католическите и православните грешни. И тогава, а пък Бог казва и православни, католици и протестанти, всички сте грешници. Всички сте грешници. И се промъхва тая лъжа, че благодарение на това, че не пия, че не пуша, че не, това не права, че дам десятък, че поста, че кода редовната, вече е благодарение на това. А то не е благодарение на това. Благодарение на това. Това означава едно учение, което се казва Исус плюс, а то е лъжа. Исус плюс. Исус плюс даваме на десятък. Исус плюс. И се имат и пророци. Там от Еквадор някаква се е появила, печатат нейното видение, а да бил пълен с християни, които не са си давали десятъка. Абсолютна лъжа. Абсолютна лъжа. Лъже пророчица. Смело го казвам. Пълно било с християни, които не си давали десятъка. Затова ли, така ли се спасяваме? Чрез десятъка. Разбира се, няма да кажа, бъдете стиснати, давайте за Божието дело, давайте десят, давайте всичко, давайте дарения. Ама условието, закона, че ти ще бъдеш спасен, че за това, че си даваш десятъка, това означава Исус Христос плюс десятък. А това не е Евангелието. Това не е Евангелието. Това не е благата вест. Това не е тази блага вест, че Исус Христос ни спасява как дарове. Куричев казал на ден, какво значи и благодат? Незаслужено благодеяние, незаслужен подарък, незаслужен дар, незаслужен. А щом мислиш, че си го заслужил, понеже постиш два пъти, или ходиш на църква, или правиш това, или пееш, или участваш в колението, или нещо правиш, то вече е заслужен и то не е благодат. Ама вика, нямаме благодат. Еми как ще имате? Как ще имате? Вие идвате в църквата с увереността, че Господ ни е длъжник, Господ ни е задължен. Работата е много сериозна, страхувам се за много хора около мен, защото ги пащат разни такива духове, те са по-прави от тия, они са още по-прави. Вие не приемате това, вие пък не приемате онова и трагедия. Четах ми там за един руснак, който е бил 20 години в каторги и минал е през страшни, мъки и устоял във вярата. И устоял във вярата и сега проповядва човека, че кръщението Святия Дух, че езиците не са от Бог. Вие разбирате ли този човек къде е минал 20 години през каторги? И е тръгнал да проповядва, че това кръщение не е от Бога, че езиците не са от Бога. И какво проповядва? Какво е Евангелие? Еми, Евангелието на Антихриста. Там не са го прекършили да се отрече от Христос, да се отрече от вярата. А сега е гръмнал една лъжа. Една лъжа я разнася по целия свят. Обикаля и проповядва, че езиците са от дявола. Или това не е в Бога, това е окултизъм. Да внимаваме на себе си, Господ да ни даде мъдрост, знание, разбиране, да се върнеме при Божията благодат. Да се върнеме. И какво иска Господ от нас? Да му благодарим. Благодаря ти, Господ. Благодаря ти, Господ.
Роси Ганева ми се обади сутринта, че слава Богу, молили сме се в събота за нея, обаче аз и направих забележка малко така, да се облече по-християнски. Защото не е редно, не само момичетата. Това беше в неделя, в сестра ми, там в техната църква. Еми, хубаво момиче идва едно там, добре, че е с кърпа, завила си е главата тук, даже пред врата, а до тук е гола, до кръста отзад. Гърба е гол. И е тук е гола, е така гол. И само едни тънки презрачища. И е в църквата, и на първите. Е, какво е това? Реклама. Какво рекламираш? Плата. И изобщо не го считат, че това е грех. Тук е правил забележки, сега гледам, той е Павел, идва с къси панталони. Направих му на един брат тук, че се наста. И той се разсърди и напусна и вече не дойде. Но не може. Е, голема работа, горещо с къси панталонки. Ами какво, минаваме жените, а ние мъжете. А вие не изкушавате ли жените по този начин, с къси панталонки. И Куричев ходи в Америка. Хората, като чуват Америка, там е рая, Америка. Тия вика на църква, мъже и жени по шорти. Каза го на вона човек. По-къси гъщета и мъже и жени и по джапанки, вика на църква. Така. И след няколко дни ме поканиха да отидеме на театър. И като отидахме на театър, същите сестри с дълги рокли до земята, ония с фракове, мъжете с папионки и с тако. Е, кого повече уважават? Христос или артиста, он е там, дето ги лъже на сцената? Кого повече уважават? Ето това идва от Америка. Верно, идва от Америка, научихме и много работи. Дейвид Уилкерсън, Муди от Америка и от Англия, братята Уесли, много работи може да научим. Обаче това, което идва напоследък, бягайте и се спасявайте, защото не може, не може. Тук бехме на Касър Басаро в Люлин на църквата, на всеки стол пише Ели Христос, Ели Мария. Ели Христос, Ели Мария, викам аз и тръгвам. Как ще ги разделиш? Ма как ще разделиш Христос от Мария? Кога? Когато е бил в утробата ни? Кога? Как ще ги разделиш? Ели Христос, Ели Мария. Какво е това? Ерес! Не почитайте Мария, не почитайте светиите, не почитайте. А кого да почитаме? Вас. Вас да ви почитаме, великите пастири. Отивам в една евангелска църква. Брат Петре, ние не може да почитаме светиите, ние не може да почитаме майката на Исус, ние не можем да почитаме, те не са ходата и те не са застъпници, те не са царица, тя не е царица, тя не е дър-дър-дър, говориха. И накрая аз си тръгвам и ми, айде, тръгвам си, Бог да ми благослови. Брат Петре, моли се за нас. Няма да се моля. Ма ти сериозно ли говори? Няма да се моля, ми казвам за вас. Няма да се моля. Ма сериозно ли? Ма съвсем сериозно ви говорим. Апостолите не са застъпници, светиите не са, майката на Исус не е, а Петър Велев е застъпник. На кой съм аз? Аз кой съм? На кого вярвате вие? На мене ли вярвате? Ама не, те не може да ги почитаме, защото нали, трябва да почитаме само Господ. Така е. Ама Господ казва, Йоанна 3:36, който ми служи, отец ми ще го почете. Отец ми ще го почете. Който ми служи. Вие, сестрички, повече ли сте служили на Исус от майка? Повече ли вие, които ми говорите? Тук, че не, тя била като вас. Тя вика една като нас. Повече ли служихте на Исус от майка?
Е, да, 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 ама ние не може да я прослагаме. И не може, ама защото не учени, казва, и неотвърдени хора говорят нито що знаят, нищо отвърдат. Познавате ли писане? Хецимания, какво се моли Господ? Отче, славата, която ми беше дал, аз я давам на тях. А вие казвате, че не може да ги прославим. А Исус им дава славата си. Обаче някак не може. Ние ще прославяме другарите там. Брежнев, Сталин, Ленин, на тех може да им ръкопляскаме. За апостолите и дума да не става. Разбирате ли къде сме залетели? Няма да ги прославим. Защо не искаме да ги прославим? Защото си мислиме, че сме като тях. Ама още не сме изпитани и ще видим дали сме като тях, когато минем през изпитанието, през горнивото, през огън. Дали сме устояли като тях и тия апостоли, на които той им даде славата, какво стана? Какво стана? 70-те апостоли, само апостол Йон е си отишъл от естествена смърт. Всичко друго е било изклано и избито. По най-жесток начин. По най-мъченически начин. Ние не може да кажем, че апостол Павел е Бог. Нали не може да кажем, че апостол Йоан, нали, любимия ученик, той е Бог. Не е Бог, но той е син на Бога. Как така? Еми, син на Бога. Е, тук са отстъпили. Ние, един пастир ми казва в 50-та църква, ние няма да се молиме, вие вика се молите с Отче наш, ние няма да се молим. Защо няма да се молите с Отче наш? Ами защото вече имаме Святия Дух и няма защо да се молиме с Отче наш. Знаете ли кое е лъжата? За да не вярвате, че вие сте дъщери и синове на Бога. Това е хитростта. Да не се молиме с Отче наш. Кога да не го ли да го слушаме или да слушам Исус Христос? А когато се молите, казвайте. Исус го казва. Отче наш. Какво значи Отче наш? Татко наш, като бехме малки деца, ни учиха Татко наш. Ами, това значи, че Бог е мой отец. Че Бог е наш отец. Че Той е нашия баща. Да не се молим с Отче наш. И лека по лека хората, нали, когато се моли за това, Иван Томасян, извинавайте, някой може да иска да се молим за него, ако е нещо друго. Да. Да. Не може, на болна съм. Тук по-късно. Чао. И духът негово започна да ръмжи и вика, ти ли ще ме гониш? Тие, които са в тебе, са от нашите. Викам, аз сега ще кажа, кои са от нашите, кои са от вашите. Вашите са Сатана, Антихриста и лъжепророка. Това са вашите. А нашите са Отец, Син и Святия Дух. В името на моя небесен Отец и Той, не ме мъчи, не ме мъчи. И Иван беше освободен. Но той е чул в името на моя любе. И той е християнин. Идва дома и казва, абе, брат Петре, ти Божи син ли си? Ми да. Е, как така, нали? Исус е Божи син. Ама и аз съм Божи син. Аз съм един от най-малките негови братя. Ти не си ли Божи син? А как Божи син, бе? Това е светотатство, бе. А ти молиш ли се с Отче наш? Епа, моля се. Я кажи как става тази молитва. Отче наш, който си на небесата. Стоп! На кого се молиш? Ми на Бога. И защо го наричаш Отец? Ама как, бе? Знаете ли защо? Защото ако отидете в Израел, и кажете, че Бог е ваш отец, може да ви убият с камък. И ние сега трябва да угаждаме на евреите. Да им угаждаме на братята евреи там. Нали? И нема да се молиме с Отче наш. И лека по лека
дявола ни изкубва, измъква ни от ръцете на Бога и ние казваме, ние сме пенсиатни, ние сме православни, па ние сме католици, па ние сме не знам какво си, но ако някой каже в името на моя небесен отец, ау, как посмя? Как посмя? Ми смея. Смея да кажа, че Бог е мой отец. И смея да кажа, че Бог е ваш отец. И го казвам, и е така. И трябва да го повервам. И само да кажем, благодаря Господ. Ама ние сме лоши. Еми, Бог има добри синове, има и лоши синове. Един баща има и добри, и лоши. Има и послушни синове, има и непослушни синове. Не сте ли чели пречета за блудния син? Да сте я слушали някога по евангелските албони? Немай. Защо? Защото ние сме само като другия си. Ние сме като другия си. А той имаше един добър син и един блуден син. Беше ли му син? Беше. Отиде пропиля имота на баща си с пияници и с блудници. Продължаваше ли да му бъде син? Продължаваше. Беше му син. Това е. Всички родени от вода и дух са негови синове и дъщери. Ама лоши, ми лоши, ама са негови. Негови. Той може да ги бие, да ги наказва и той чака тия лоши синове да се опомним и да се свестим. Да се свестим и да разбереме, да разбереме накрая, че сме едно семейство, че сме братя, че сме сестри, че сме по-малките дъщери и синове на Бог. И да се държиме наистина като родни синове и дъщери. А ти от нашите ли си? Не съм от нашите. А, ти не си от нашите. Нема наш, нема ваш. Исус е умрял за теб, умрял и за мен. И така, нека се върнем към това синовство и да помним и да благодарим и да не се колебаем. И да не се колебаеме, и аз вярвам, че Пантелей усиновен от Бога и Господ е негов баща. Вярвам, че Теменушка е дъщеря на Бога. Но тая война, която се води там, не е от Бога. Това не е от Бога. Първо, жената не се покарава на мъжа. Мъжа, колко я обича, той си знае. Всички са дезертирани. И това не може да бъде това християнско семейство. Защо? Защото децата гледат. Децата гледат войната на родителите и после родителите ми те не ни слушат. Какво ще ви слушат? Как да ви слушат, като вие не се слушате един друг? И така, брати и сестри, да се молиме за нас. За нас да се опомним къде сме. Каква ни е позицията? Къде се намираме? Защото ония ангели, които не опазиха Господството си, беха заключени и чакат осъждение, които не запазиха достоинството си на синове. И ние да пазиме нашето достоинство на синове и дъщери Божии. Независимо от това, че можеш да сгрешиш, ама не може и Божия син да краде, не може да лъже. И не може и не трябва. Ако лъже, има друг баща. Ако лъже, има друг баща. И той си казва баща на лъжата. Трябва да говори истина. Някой път истината убива, тогава ще мълчиш. Нема да казваш истина, нема да предаваш. Да се молиме, за да се възстановиме ние, да се възстанови служението, църквата. Хората обикновено отидат, търсят нуждата, търсят хляба и рибата. Имат проблеми. Ето виждате тук. Сина ми наркоман, дъщеря ми, еди къде си, еди кво си. Така е, добре е, да се молиме. И ще се молиме. Ама ние трябва да се разбереме кои сме и какви сме. И защо се молим. И за кого се молим. И как се молим. И как се молим.
Извинявайте, че се увлекох и вече е 8:15. Казвайте сега. Кажи, Панчо. Искам да изповядам нещо. Когато видях Пантелейта на мушка, те беха още неженени. И в мене се каза, тези двамата, ако се оженят, няма да бъдат щастливи. И аз много исках да... Преди да се ожени. Преди да се ожени, да. Аз ги виждах много пъти. Аз даже се чудеха, бе, тия двамата какво общо имат, като не са мъж и жена. А те са тръгнали да ходят, имали са връзка. Не, те не са ходили много, защото аз съм свидетел, аз съм им кум. Те се ожениха по най-бързия начин. Той дойде от Франция и казва, на възраст съм вече, искам да се ожена. Викам, добре, що ми искаш, има пък сестри, които искат да се омъжат. Искаш ли да се ожениш? Искам, айде да се помолим. Е така, като сега го помня, беше седнал на, там в хола на Иван, помолих се за него, Господи, моля те. Ето, отиваме сега на църква, ти си сватовник, събери ги ожени. Отидаме ние на дружба и тя там, до прозореца, и той ми каза, е, това момиче, висок, понеже каза, викам, какво момиче иска да се ожениш? Ами да е тънко и високо. Това е желание, тънко и високо. И то беше до прозореца, тънко и високо. Е, като нея ви. Аз отидах при нея, викам, ще ходиш ли на море? Да, вика, вземала съм си вече в Китен квартира. Ами я попитай твоята хазайка там, не има ли за още 2-3 души. Има още една стая, викам, за 3 души. И викам, добре, Панчо, аз и Петко. Не Петко, а Васко. Кажи, че отивам. Отиваме там на морето. Десетина дни буждихме се там по ракети, по кораби, по не знам къде, обикарахме и те се опознаха. И той беше казал, ами аз съм, разликата между нас е доста голяма, а тя вече също е проверила колко е разликата. И му казала, еми тя е точно толкова голяма, колкото е между бащата и майката. И бащата се оженил за такава разлика. 13 години беше 14. И... Айде, отиват пак на църква и той при мен живееше, вика. Абе майче, ще стане работа. Еми, що ще стане, вика. Няма за кога да се мотате, еми. Директно говори. И така, говори той, и така се ожениха. Каква му е грешката? Тънка и висока. Е, грешката, аз исках да му кажа, че... Абе, каквото искате, това получавате, бе, мили душички. Имах един приятел Наско. Наско, не знам дали го знаеш. Али Богданова, я знаеш. Не, али знаеш? Знам. А, знаеш. Ани казва, ще се ожена само за инженер. Само за инженер. А Наско ми казва, ще се ожена за момиче, което да е красиво. Не ме интересува, може да е с първо отделение, с, нали, основно образование. И той си търси тя да бъде красива. И, а тя търси инженер. Събраха се инженер и красиво момиче. Живяха една година и се раздели. Какво е това инженер и красива жена? Ми, песъчна основа. Какво е това тънка и висока? Ами песечна особа. И песечна това е. Аз като казах един път, че имам откровение, че не са подходящи един за друг и на следващия път той каза верно. Еми вярно е. Сега е вярно. Сега е вярно. Ама трябва да си носи кръста. Иначе фрали се кръста. После това съм свидетел как в небето викат, къде ти е кръста? Ами нямам. Еми, не може да влезе. В небето не се влиза без кръст. Запомнете го това. Трябва да си дадеш кръста. Имат ли кръста? Пада отгоре един картон и на него пише вход за небесното царство и вратата се отваря. Но трябва да си дадеш кръста, защото един брат дойде от
Бургас. И аз царовах, че сме на небето и той вика, о, брат Петре, намери от някъде един кръст. А не може, викам, всеки си има по един кръст. Как? Никой няма да ти даде неговия кръст. На тебе къде ти е кръста, бе? Ми загуби го. И той ми дойде на гости и вика, брат Петре, утре отивам да се развеждам. Защо се развеждаш? А великой са видели, жена ми вика там, на една пейка се прегръща и се целува с някакъв мъж. Ама те са я видели, а ти видели я. Абе, аз вярвам, че е верно. Имам доверие на тия хора. И затова отидеш да се развежда. Отиде и се разведе. Какво значи това? Хвърли си кръста. Хвърли си кръста. И аз му разказвам, той са... И той вика, а, не ме интересува. Отиде и се разведе. Брат Христо, кажи. Говориш ли, брат Петре, как се служили ли той? Йоня си спомням, че има една българска народна песен «Изкарай гарло говеда». Да. И той жениха каза, давай изкарай там дигурите да продаваме, а тя каза, сърце за пари не давам, сърце за сърце не нямам. Минава. Никъде пиш там, говори за Исус Христос, обаче за една народна християнска мъдрост. Ама така е, не може, не може, ако не се обичат, ако не се разбират, заради пари, заради богатство, заради слава. А пък Господ говори в притчи 30 глава или 31 глава. Край на притчите. 31 глава говори каква жена е благодатна за... Няма да цитирам. Да, няма да цитираш. Каква е благодатна за... Еми, ама Господ иска да я промени, бе. Тая, той може да я промени. Той трябва първо да си изпада греха и да каже, Господи, и съгреших. Аз не поисках да ми дадеш благословена жена, новородена жена, християнка, послушна жена, а поисках тънка и висок. Той това трябва да, да се отрече, а пък Господ нея може да я промени, разбира се. Добре. Имаме да се... едно видение. Моля? Едно видение. Ми кажа, малко да... черно куче лае. Кажи го да е, ела тук го кажи да го запишем. Малко черно куче лае за тях става. В техния дом. Най-вече за темелата. Е, кой лае там? Ми лукавия. Лукавия. Ако имате нещо да кажете, брат Юрий, нещо да кажеш, не се притеснявай. Нема време. Еми така, късно пошлахме. Аз бех на село от сега и казаха ми, трябва да дойда тук до отвора. Обаче сестра Мария е дошла и отворила. Слава на Бога! Слава на Бога! Ами да завършваме кой на къде. Ама да се молим един за друг, братя мои и сестри мои, защото любовта ще охладне. Тя охладне. Защо? Поради увеличение на беззаконието. Беззаконие има по България, по целия свят и в църквите има беззаконие. Навсякъде ще охладне. Да се върнем към първата любов. Да се изправим. Господи, понекога ние искаме това, което Ти си ни заповядал да правим. И го искаме от Теб. Но Ти не ни се сърдиш. И когато го искаме с вяра, Ти ни даваш. И апостол Яков говори, който иска, му липсва мъдрост да проси без да се съмнява. И ние не се съмняваме, че това, което искаме сега, че Ти ще ни дадеш, и ще ни върнеш към първата любов, към жаждата, да бъдем жадни за думите на вечния живот, да бъдем жадни за Твоите откровения, да бъдем жадни за Твоето ръководство директно, да бъдем жадни за действието на Святия Дух между нас в църквите в България. Господи, молиме Те, възстанови ни, върни ни, молиме Те, опази ни, от нахълтването на света в църквите. Опази ни, Господи, от превръщането на църквите в драматични,
сатирични естрадни театри за забавление и ти си отиваш наскърбен. Господи, молиме те, Душе святи, бъди с нас и в домовете ни. Отново и отново те молиме, влез с Твоя мир, смъмри това куче, това зло, това демон в дома на Панталеите, Менушка. Помогни им двамата да се съкрушат един пред друг, да си поискат прошка пред Теб. Моля Те да ги свържеш с вечна любов. Господи, милост Исусе, смили се за тях. Благослови домовете ни, благослови църквите ни, благослови народа ни, благослови Господи, чадата си, синовете и дъщерите си. Ти си не дал свободна воля. Ти каза на сина си, ето ти наследството. Ти не го бърза, не го задържа при себе си. Но уния, които сме се отклонили в една или друга посока, молиме те, Господи, да ни върнеш при себе си. Забравих да предложа, Господи, бащата на сестра Нора, е със страшно главоболие, лекарите подават едни лекарства, други лекарства, изследват го, нищо не намират. Не знаем какво е това главоболие, но ти си мощен и силен сега да го прекратиш. Аз вярвам, че това е нечестив дух, който го измъчва и затова те молиме, Господи, сега. Да го развържеш, да го освободиш, да му простиш греховете и да го изцелиш от тая болка. Дяволе, в името на Господ Исус Христос ти заповядвам да напуснеш главата на Тошко. Напусни главата му, отивай там, където Бог ти е определил място. Не се връщай, но увреждай друга душа. Господи, молиме те, ето, забравих сестра Нора и се обади да се молиме и за нея, за благословение, за укрепване, за утвърждаване във вярата. Моля те, Господи, дадоха за откровение за нея, че трябва да влезе в кораба, че трябва да ходи на църква, но тя казва, не съм още готова. Не съм готова. Дай сила, дай готовност, за да може, защото отделени от църквата ние изсъхваме и изтиваме. Затова те молим и за нея, благослови нея, благослови Чичо и за което виждам, видях във видение, че той ще бъде на количка. Ние те молиме, Господи, да му дадеш дух на покаяние. Смири се за целия дом. Милост, Господи, за домовете ни. Милост, Господи, опази домовете на християните. Слава да бъде името ти. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога от съобщението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с родовете ни, с църквите ни и с църквата на Господ Иисус Христос на това място, в град София, България и в целия свят. Амин. Има ли нещо? Така, за черното куче казах, и като почна молитвата, тези думи излязаха, искайте и ще ви се даде, търсете и ще намерите, чукайте и ще ви се отвори. И пак като се моли за Пантелеите Менушка, виждам младоженци, тя в бяла рокля, той в черен костюм. Младоженци. За тях двамата, директно. Абе, нещо им изчезнаха там по време на сватбата, тия свещи, с които и държаха, когато се не знам, помните ли ви нещо, стена. Некой не ли им направи нещо? Добре. За отклонилите се от църквата виждаме един бял парашут, който пада в морето. Има човек на къде парашута пада? И пада в морето. Морето е в света. Не. Който се отклони от църквата, отива в света. И за Нора виждам червена кола от Формула 1 се движи по пистата. Болит от Формула 1. Едва кой е? Слава. За скорост. Еми... Колата, състезателна кола. Еми, какво се търси с тия коли? Слава, земна слава. А баща няма ли нещо за баща?
Тодор. Да. Тошко. Този, който го боли глава. Да. Виждам, това е нотно писмо, ама аз съм нотно неграмотен. Такъв сол ключен започва. Какво? Нотно писмо. Писмо. Така. Сол, и после нот. Ноти да се редат. Значи сигурно трябва пея да му замине главата. Така си мисля. Аз това виждам, а пък другото от мене. Добре. Еми и... ще им го кажа да, да почне да пеят. Те са, те са цяло църква. А баща и вярва ли? Мълче си, вярва, майката вярва, сестрата вярва, зета вярва, двете дъщери вярват, тия племеници вярват, всичко вярва. Вярващо. Те са цяла църква. И бабата, нали, или тя почина? Бабата не е починала. Бабата беше много тежко болна. Тя повярва, изповяда се по мирния договор, почина да чете и бабата, и тя вярва. Обаче Чичото не вярва, аз го видях оня ден и се обадиха там да се молят за него, те са взех по село там и го виждам на такава инвалидна количка, но той всека вечер си пива бирата, рекийката и не знам нищо, казах им молете се, защото за да повярва може и да се наложи да се вози на количка. Така, и брат. За Нора, за сестра Нора, чуваме една дума – коравобратство.